как се осъществява вносът на елитни животни от чужбина? Какви са правилата, изискванията и необходимите документи пред властите? Какви са трудностите и как се осъществява вносът на този тип специални товари? Екип на AgroTV проверява на място във ферма, която е избрана за разпределяне на закупени говеда от Ирландия. Какъв е пътят на животните? Информация от първо лице, от Андрей Чалъков, който е в ролята на медиатор между България и Ирландия. Тук съм в качеството си просто на медиатор между ирландската страна и фермерите. Този конкретно внос беше в резултат на едно посещение, организирано от Браншовата камера за национално животновъдство в Ирландия. И основната цел на посещението беше търг. Търг, който се проведе в Кари Кошанан. Мисля, че за първи път България участие на български фермери в публичен търг за разплодни животни. Две от животните, които бяха в товара, са закупени от този търг. Те са от породата Aberdeen Angus. Останалите породи животни са закупени след директен оглед във фермите. Общо взето посещението на групата траеше 3 дни. И след като се взе решение, организирахме транспорта и вноса. За първи път казахте, става това? За първи път покупка на животни от търг. Поне на мен това ми е известно. И да кажем, да го конкретизираме, търг в Ирландия. Общо групата беше от 17 човека. Мисля, че 6 фермера, от които бяха там, те закупиха директно там животни. Някои от фермерите, които закупиха животни тук, те всъщност купиха на базата на преценка на техни колеги, които бяха в групата. Общо животните са 12 бика и 6 юници, като разпределението на тия 12 бика е 5 бика от породата Херефорд, 6 бика от Ангус, 1 бик от Лимузин. Съответно, юниците са Ангус и Лимузин. Общо взето има представителство почти цялата страна. Велинград, Михилци, Клисура, град Елхово отива един симентал, който е безрог, така доста интересна генеалогия има. Един от биците отива в Стефан Караджово, а две от юниците и един разплоден бик от породата Лимузин отива в района на Свиленград. По отношение на организацията, не е много лесно този тип внос. Това естествено го разбрахме по най-трудния начин. Проблема е, че беше много кратко времето, имаше затруднения с качването на ферибота. Отделно ветеринарната документация на някои животни изтичаше, т.е. трябваше да се действа доста прецизно и бързо и се наложи да изчакат почти 9 дни в Ирландия. Иначе технологията е общо взето. След като фермерите направят избор, животните отиват в едно събирателно депо. Там минават ветеринарен контрол и се товарят. В този конкретния случай беше малко по-тежко, защото, доколкото разбрахме, транспортните корабните компании в Ирландия са ограничили броя на камионите, които могат да се качат в един ферибот. Отделно натрупването на мъж и застой заради забрана за корабоплаване поради лошо време. И тези всички фактори, ветеринарни, транспортни и климатични, направиха малко по-инфарктно всичко. Но най-радостното е, че е с положителен край цялата история. Буквално може да кажем, че от когато камионът е напуснал България посока Ирландия и се върнал, са минали около 15 дни. Което не е малко. Използваме тук от името на фермерите да благодарим на двамата шофьори, въоръжени с огромно търпение хората да изчакат техния ред за ферибота. Съответно, от ирландската страна също проявиха разбиране по отношение на това нещата да се случат стегнато в деня, който беше определен за товарене. Даже се наложи да установим комуникация с Министерството на земеделието поради изтичащи ветеринарни документи да се направят ни справка. Беше много адекватна на местата и на кабинета на министъра, и на
директора на БАП. Тоест, нямаше, нали, реална интервенция от тяхна страна, най-малкото в един точно критичен момент имаше така подкрепа от тяхна страна и разбиране, нали, за въпроса. Беше се наложил, най-вероятно щяхме да използваме, нали, официални канали за да се завърши до края вноса. За първи път ли сте медиатор в такова начинание? Да, за първи път и може би за последен. Защото е много трудно да се балансира, хората стават нервни. Не всички разбират технологията. Но сега пък е натрупан и безценен опит за всички. Просто обикновено, когато някой реши да прави внос, той трябва да го подготви поне 2 месеца по-рано. Но пък е хубаво, че се установиха директни контакти между български фермери и развъдчици от Ирландия. Т.е. хората вече имат директна комуникация. И на базата на този опит вече могат да осъществяват сделки без чужда помощ. Защо се прави това внос? Това обикновено се прави, защото фермерите искат нова кръв, по-високо качество разплодници, с цел да си подобрят стадата. И по принцип смисъла на развъдната дейност е, нали, от едно такова животно, тук да се произведат висококачествени разплодни животни, женски и мъжки, с цел, нали, националното стадо да се развие. И тук вече влизат развъдните организации в функциите си. Хората избират подходящата генетика според тях, съответно това влиза в тяхните развъдни програми и, нали, очакването за всички, че това ще вдигне генерално нивото и качеството на животните, произведени в България. Но моето лично мнение е, че вноса не би следвало да е нещо супер регулярно и да разчитаме само на източник. Би трябвало да можем да произвеждаме вече достатъчно добри стада в България, да можем да произвеждаме качествени разплодници и тук. Какво е състоянието на българските стада? Със сигурност е по-добро от преди 10 години. Наблюдава се по-голяма дисциплина. Аз не мога да генерализирам, защото съм малко встрани от това в момента, но моето мнение е такова, че нещата върват в положителна посока. Естествено, много неща влияят. И това е климата. Виждате, тази година беше страшно сухо. Проблемите на фермерите са перманентни. Това е тяхната работа, да ги решават. Всички бяха впечатлени от формата на търговия чрез търг. И всички установиха, че това е начин за формиране на справедлива цена. Проблема е, че всъщност за екипите има сериозно подготвени екипи в тези държави, където имат традиции, съответно тръжни центрове. Там всички животни са с абсолютно изрядни документи, има, нали, изисквания как животните трябва да изглеждат. Има когато става въпрос за животно за разплод, винаги има първо конкурс, има класиране. Това допълнително дава предимство, например, на победителя в категория. Съответно, това на купувачите ги ориентира. В този търг, в който участвах, нашите фермери купиха доста хубави животни на много прилични цени. Тръжната форма е доста интересна, но изисква хора и организации да ги провеждат тия неща. Но това със сигурност е в полза на фермерите, защото по този начин се диференцират едно определено, да кажем, средно качество спрямо едно определено високо качество. И съответно това се отразява в крайната продажна цена. Всъщност става въпрос за един биг симентал. Това прави 4 породи внесени. Но реално погледнато, месодайният симентал в България сега се развива. Доколкото разбрах, асоциацията, за която контролираше млечния симентал, изпълнява сега и развъдна програма за месодайен симентал. Това са по-фуражоемки животни, в смисъл от по-високи хранителни нужди, да кажем. Но е такава за по-полско отглеждане. Докато останалите Абърдин, Ангус, Херефорд и Лимузин, това са най-популярните месодайни породи, те са установени в България. Общо взето в полупланинските райони се отглежда Херефорд и Ангус основно в България.
Първо всички животни идват от развъдни програми, т.е. те имат оригинални развъдни зоотехнически сертификати по-български. Интересното е, че в Република Ирландия всички животни се генотипизират и имат генетично потвърждение на родителите, което прави 100% вярна информацията в техните педигрета, нали, в техните зоотехнически сертификати. Те от години използват геномната оценка, в България също се използва, да не казвам. И тя е част от информацията в развъдния сертификат. Такъв, както изглежда. Какви документи? Общо взето животните трябва да имат статут годни за експорт, което ще рече, че имат валиден тест за туберкулоза, който има определена давност. И в този период, когато е валиден тестите, те могат да бъдат изнасяни. Животните обикновено идват от различни ферми с годни за експорт, отиват в един събирателен център, там преминават официален ветеринарен контрол, издават се абсолютно всички необходими документи за пътуването. Транспортната фирма съответно изготвя план на пътуването. В този конкретен случай имаше две разтоварвания, които са задължителни по европейски правила. Т.е. на 24 часа животните трябва да почиват 24 часа на земята. Това и да бъдат хранени съответно. Те имат постоянен достъп до вода в камиона, но с цел намаляване на стреса биват разтоварвани. В случая много е по-лесен транспорта, който е на континента, защото избягваш, нали, морския транспорт. Плаването от Ирландия до Франция, където, нали, вече стъпват на континента, е около 18 часа. Но общо взето стандартни неща, въпросът е, че тази група го направи за първи път и по възможно, нали, най-сложния начин. Това може би е най-сложният вариант за внос от толкова много хора. От друга страна, по този начин пък се намали транспортните разходи, защото тези хора се групираха, за да могат да оптимизират цената на транспорта на животно, на брой животно. По документи и по външен вид са качествени животни. Сега остава да се адаптират в България и съответно да произведат качествени приплоди, които после да стават част от основните стада. Много е важно генеалогията. Тоест майки, бащи, дядовци, баби, всяко едно животно в педигрето, то има предистория, съответно има брой приплоди, по някакъв начин става значимо в развъдната дейност за съответната порода. Така че всички животни са качествени, но тук идва големия въпрос, те как ще се адаптират тук. Да. И след това, съответно, това е най-големия риск на вносните животни. Защото те идват... Има опит в България, внасени са животни от Ирландия, адаптират се много добре. Тяхната система е изцяло базирана на пасечно отглеждане, но техните пасища са значително по-качествени. Но когато казваме пасечно отглеждане в Ирландия, то е около 6 месеца. След това те са задължени да държат животните в обори и честно казано доста страдат тия животни, но няма друг начин. Просто е много важно и присъствие на животните на пасещата разрушава пасещата. Съответно фермерите трябва да ги правят наново. Това е, нали, основната причина. В България пък нямаме толкова тучни пасеща, но пък имаме други фуражи, които компенсират. Наслоданието гладовърство се развива в България. Може би не в обемите, които съответстват. Но наслоданието животновърство не бива да е самоцелно. То е общо взето начин за усвояване на фуражния ресурс в необлагодетелствени райони с бедна паща, където не може, нали, за традиционното земеделие. Смисъл да се прилагат практики от традиционното земеделие. Тоест това е начин за създаване на добавена стойност от нископродуктивни земи. Също важи и за овцевъдство. И със сигурност се развива. Това би следвало да е елемент от хранителната сигурност на държавата. Тоест ние да разчитаме повече на нашата продукция. За съжаление цифрите не показват, че нашия дял, нали, на местното производство на месо не е толкова висок. Но пък хубавото, че има все още площи, които могат да бъдат, нали, използвани за това. Въпрос на време.
Просто животновъдството е бавен процес. Когато се загуби ритъма в развъждането, има проблеми с ползването на земите, пасища и прочие. Всички неща пречат на по-динамичен ръст в този сектор. Месоданното годовство е пасечно годовство. Това е основният проблем. Сега вече има по-дългосрочни договори. Често пъти не е толкова удобно за фермерите площите, които на тях са им дадени. Проблемите са комплексни, те не могат да се диференцират и са толкова много, че сектора просто трябва да работи върху тези теми, които са, нали, пречат да бъде фермерството по-ефективно. Това е ежедневен труд. Доказателството, че са взети правилни развъдни решения, ще дойде след като дойдат приплодите, което ще бъде най-рано след 9 месеца. След това първо има разплоден сезон, след това има бременност, която е 9 месеца, тоест, и след това е един критичен период от 3 месеца, където животните трябва да са, нали, новородените, трябва да се адаптират и съответно да оцелеят. Това е критично, нали, в развъдната дейност. Тоест, хоризонта за репортаж, в който фермерите ще кажат доволни ли са или не са доволни от решенията, които са взели, вноса, който са направили, ще дойде най-малко след година и половина. Във Велинград ми е стопанството, по-иконейко се казвам. Отглеждаме около 100 крави и телета. Каква порода? Херефорд. Сега какво закупихте от тук? Колко, какви животни? Купихме хубав бик Херефорд, един брой. И се надяваме за есента да вкараме все доста животни. Вкарахме 18 животни. Всеки си купи за това, което е отишъл. Аз съм отишъл лично за Херефорд. Искахме просто да разучим как е там, да видим фермите, как работят, как огояват. И харесахме ги. А за първи път ли? За първи път, да. За първи път. За първи път внасяме животно от чужбина. Бъдещите цели са ни да стигнем до 100 майки. По принцип искам 10 юници и един бик. Колко голямо ви е стадото? 100 животни гледам. Малки и голями. И гледаме ги от 2015-та и се стараеме да се развиваме. А защо точно тази порода? И защото е, според мен, е най-адаптивна за нашия регион. Има добър прираст. Най-положително, че са много кротки. Никаква агресия. Лесно се отелват, почти сами. Има добър прираст. Просто сме се спрели на нея и гледаме да поддържаме и да вървим нагоре. Малко е трудно, защото безработници не става. Гледаме си ги само ние с съпругата, децата помагат. И отделно огояваме. Като станат 18 месеца, карат се на кланица и оттам вече самия процес по месопреработка. Произвеждаме консерви, луканки и всички продукти, телешки крайни и тем подобно. Изхранваме ги изцяло с груб фураж и в малки количества концентрирано. Повечето време са почти на паша, с изключение на огояването. Като цяло повечето от храната я купуваме, защото района ни е така малко по-беден на люцерни и тем подобни. По-рад животновът съм от 93-та година. Много колеги подобряват стадата, включително и аз купувам и животни, бици за разплодници. Нали? Колегите сега направиха вноси.
ще се случат нещата. Генетиката до сега нямаше почти нос. Смисъл, подобрени животни. Все вътрешен цикъл. А сега, за да има движение просто. Преди 5 години го закупих чешки в нос. Биг Херефорд. Но просто мина 3 години, вече не може да се ползва и го продадах. Сега имам два приплода, които съм взял. Един на 22 месеца, другия на 12 месеца. И които съм ги оставил за разплодници. И дай Боже да се случат. Ирландска генетика. Породата, аз винаги съм я харесал. Е много спокойна, темпераментна. Сега много колеги харесват абардини, лимузини, но за мен те са агресивни животни. Докато Херефорда е много спокойно животно. Аз от преди 15 години съм си мечтал и по-малко ще си го сбъдна тази порода. Над 10 години подобрявам и... Ама се не стигат финанси. Продавам и оставам и така. Човек трябва да живее. То не всичко е стадо, нали? Трябва и да живее семейството и така. На този етап все още не съм преценил, че имам възможност да угоявам и да доугоявам. За мен е най-удачният на този въпрос, защото цените са аномалии, пазара е аномалии, постоянно кризи, ниски цени и съм преценил, че по-добре да изгледам едно животно, да израсте 6 месеца, 7 и да го дам някой да го догледа. Аз нямам и все още подготовка за някаква база. Всеки животновът има проблеми. Нищо няма идеално в тази държава. Обаче настояваш, работиш и това. Друг начин няма. Оптимист се, не се отказвате? Не, за отказване дума и лав да не става. И ако искат и да спрат субсидиите, пак ще ги гледам. Аз нямаше субсидии, гледах животни. И да ги спрат, пак ще гледам животни. Това ми не работя никъде, работя за мене си. Справил съм се за сега, предполагам, че и по-нататък ще се справя. По новия програмен период, 392 лева, мисля, че беше за месодайна крава под селекция, а за кръстоските, мисля, че бяха около 250-60 лева. Ориентировачно казано, точно ставката. Добре са, но за сметка на това, така го измислиха, че ни подпомагат пък телята. След 8 месеца до навършване на 2 години. По новия закон, крави се подпомагат след 22 месец. Телетата са отпаднали за подпомагане. Аз смятам, че много хора ще имат проблеми тази година. Всъщност следващата година с реализацията, защото 50% реализация има хора, които трябва да произведат тази година да произведат и веднага да продадат. А в същото време изискванията са минимум да е родено 5 месеца, да е родено стопанство, да е израсло 5 месеца и да го продадеш. Много ме съмнява, няма да могат да си направят реализации. Отделно трябва да оставиш и животни, които приплоди, които ще останат за стопанство, за ремонт. Това предполагам, че е проблем. Защото задължително, за да стигне реализацията, като ни му стигнат, винаги са 50 на 50 мъжки и женски. Ще трябва да се разделят и с женски, колкото и да не искат да продават. Защото направиха така, че до миналата година беше крави, които са за ремонт, могат да влезат в реализацията и да ги използваш. Ем за ремонт да иди към кланница или за продажба, като реализирана продукция, а сега само им плащаш един данък и тя не влиза за подпомагане. Само телята. От 5 месеца до 30 месеца. Но за нас, включително примерно такива като мен, които гледат само телята и продават, значи там ще има някакъв проблем. Не знам кой го е измислил, има много умни глави в това по-нагоре, но аз така предполагам. Какво очаквате в бъдеще? Ми не очаквам в бъдеще, често да ви кажа, но аз за мен нямам друг край. Трябва да работя.